Здравейте и добре дошли! Казвам се Йоан и честита нова година и Коледа на всички! Дано да сте си прекарали добре. Много благодаря за всички, които са се абонирали и харесали канала. Благодаря и за всеки коментар. Оценявам го много. И нека да започваме по темата. Днес ще говорим за първата глава. В началото виждаме някакъв мъж или жена, не знаем. Някакъв човек да го кажем, в черни дрехи, който седи на електрически стълб и говори, че нещо е близо, ама не получаваме повече информация за сега. И действието се премества на друго място, може би в същия град. И виждаме човек, който се казва Ичиго, да бие 4 човека. Защото са гътнали ваза с цветя и вода. Тази ваза е поставена на тротуара, защото там е умряло момиче преди малко време, колко месеца. Но те я щупирили и Ичиго вижда духове. Това момче, който го набили, ги набил. Той ги набил, защото е добра душа и вижда духове. Духът му благодари и той се прибира вкъщи и се запознаваме с семейството на Ичиго. Разбираме, че няма майка, но има баща и 2 по-малки сестри. И баща му скача на бой, защото се е пребрал в 7:30, а не в 7, когато те вечерят. И баща му е победен от Ичиго, но Ичиго все пак се тръгва и една от по-малките му сестри му казва: "Тате, моля те, по-спокойно, все пак той има труден живот и вижда духове." И бащата се ядосва, че Ичиго споделя повече с сестрите си, отколкото с него. Но все пак бащата не се отчаива много, защото вика, че поне дъщерите му споделят с него. И една от двете дъщери вика: "Не е вярно." И той се натъжава и отива да плаче пред един голям портрет на жена му. И действието продължава да се развива в стаята на Ичиго, където онзи човек с черните дрехи от началото влиза вътре и казва: "Нещо е близо", но Ичиго го удря без да мисли, просто инстинктивно. И той отива в другата част на стаята и му отговаря: "Ти ма виждаш?" И така разбираме, че е момиче. И той вика: "Да, и съм Кьорав." И това момиче обяснява, че тя е шинигами, а шинигамите са жатвари на души. И обяснява, че има добри и лоши души. Добрите отиват в рая, лошите са чудовища, които нападат души или хора. И Ичиго, за да види това шинигами, означава, че той има духовна сила и много малко хора го имат. Също Ичиго чува по-добре от това шинигами нещо, което после разбираме, че е зъл дух. Но шинигамито чува преди него, след него, което означава, че Ичиго не е само силен, че да види духовно, като за човек, което е много, но има по-добри сетива, което е много така интересно за човек. И виждаме, че духът, който те това чуват, е нападнал семейството й. И те излизат от стаята и виждат първо, че бащата на Ичиго, сега не знам дали му е отрязана едната ръка, но просто
се вижда, че е легнал, вие ще го видите на панела и кръв по стената. После виждаме, защото те излизат навънка, злия дух и той е фанал една от сестрите на Ичиго. Разбира се, Ичиго се прави на мъж и тръгва да би духа, но духа го отблъсква и тръгва да посяга на Ичиго. Но това Шинигами му отрязва ръката и така той като отрязва ръката хем спасява Ичиго и хем по-малка съм сестра, която духът беше фанал, защото която ръка отрязва, в нея беше и сестра му. И нали той я фаща, нали, като отрязва ръката, нали, тя като пада. И Шинигамито вика на Ичиго да се тръгва, защото само пречи. Но той вика не и тръгва пак срещу чудовището и Шинигамито застава точно пред Ичиго като жив щит и този дух изяжда половината Шинигами. Направо ужасно. Вие ще го видите. И тя вече не му да съби. И вика на Ичиго, ще ти дам част от силата ми, за да го победиш. Но той се чуди. Но все пак вижте сестра му, че бълнува. И вика този сън да спре. Защото тя не го вижда този дух. И зато и нали така бълнува. И той тогава се съгласява. И най-интересното е, че той не взима част от силата, а цялата сила. И меча, който е оръжие на шинигамитата, при това шинигами е нормален, да кажем, а при Ичиго е 3 пъти по-голям, което означава, че той има много по-голяма духовна енергия от нея. Защото размерът е като показател за духовна енергия на оръжието. И това, сега идва най-хубавия момент от самата глава, когато те си казват имената и разбираме, че шинигамито момиче се казва Кючики Рукия и той Куросаки Ичиго. И той като изима силите, напада духа и го разрязва на две. Така свършва първата глава. Надявам се много да ви е харесал. На мен много ми хареса. Следващия клип ще гледаме втора глава. Той ще е другата сряда, с която идва. Нямам търпение. Коментирайте ако искате, харесайте, абонирайте се, за да знам, че това, което аз правя ви хареса. Това е довиждане.